Днес ще ви покажа лаптоп в състояние, каквото едва ли скоро сте виждали. Още от отварянето на капака установихме, че лаптопа ще има нужда от сериозна профилактика, но не това ни изуми. Това е машина с i7 11 генерация, 16 ГБ RAM, 3050 Ti и 512 ГБ SSD. И въпреки че конфигурацията е далеч от най-доброто за 2025 година, все още може да бъде ваш верен партньор в ежедневните задачи. Дръжте се здраво сега. Въхме задния капак, си помислихме, че всъщност батерията е протекла, но не. Течността, която виждате, всъщност е глицерин и то е веществото, което представлява 80% от това, което се съдържа в електронните цигари. Вентилаторите също бяха пълен леж, а топлообменът беше сведен до 0. За термопастата няма да говорим, не е сменена от поне 4 години и дори не знам как този лаптоп наистина не е изгорял. Между другото, глицеринът беше навсякъде, под радиаторите за SSD-то, под дънната платка. Намираше се на места, на които бяха изключително трудни за почистване. Тръгнахме да ги караме поред на номерата и първо бяха вентилаторите, които след кратки процедури просто бяха в състоянието, в което трябваше да бъдат, като от магазина. И все пак, за да се охлажда един лаптоп както трябва, му е необходим перфектен топлообмен. Задната част на Palmrest бе почистена перфектно, дънната платка бе извадена, BIOS батерията бе замерена и всичко бе въведено във вид, готов за поставяне на новите термоподложки и новата термопаста. Вижте го колко е чист и красив, направо свети. Яката работа. Разбира се, няма как и да ни изчистим клавиатурата, клавиш по клавиш, бутон по бутон и после с помощта на компресор. Той е станал като от магазина. Много яка работа. Вентилаторите вече могат да работят нормално, а отпред направо свети. Пускаме машината, чисто нов Windows 11 с набити последни апдейти, 1 тон готин open source софтуер и забележете, 35 градуса в idle и никакво движение на вентилаторите. Даже не се включва, защото няма необходимост. Всичко е тихо, чисто и студено. И така, скъпи приятели, в заключение, всъщност накрая може би имам да ви кажа само едно. Пазете си здравето, пазете си техниката и ако имате нужда от професионален съвет, просто ни потърсете. PCTech България, град Пловдив, pctech.bg, а останалата част от данните са в описанието на видеото. Чао и до скоро!